Меката зима и топлото време е в началото на март, като че ли вече не изненадват никого. Климатичните промени са осезаеми особено в земеделието. За трета поредна година овощарите в Североизточна България работят под стрес, защото не знаят какви изненади им готви времето. Наталия Йорданова отиде близо до русенското село Стамболово, където се отглеждат кайси, праскови и нектарини. Какво е положението там? Изненадани ли са и земеделците от времето и по-високите температури? Всичко това ще научим от нея. Наталия, здравей! Добър ден! На една от кайсиевите градини, която стопанисва Синан Вайсал, се намираме. Времето е чудесно, дърветата са цъфнали, чува се жуженето на пчелите. Една чудесна картина, но дали това е добре в този период на годината? И по отношение на всички тези климатични промени, които във времето се отразиха на овощните градини, на производството на овощарите, за поредна година, здравейте първо, господин Вайсал! Здравейте на вас и на вашите зрители. За поредна година водим с вас този разговор. Отново и миналата година си спомням, на друг масив от вашите бяхме. Сега отново топла пролет. Почти нямахме зима. Виждаме тук ранните кайсии са цъфнали. Каква предпоставка за какво е това? Създава ли проблеми за вас и за насъждение? Със сигурност това създава проблем за нас. За нас това са стресови ситуации, притеснение, защото при ранните сортове кайсии цъфтежа вече доста напредна. На 23-24 февруари цъфнаха първите цветове. До една седмица очакваме масов цъфтеж и при останалите сортове от кайсията. И съответно след нея почват и нектарини, и праскови, и подред. Защо обаче е стрес това толкова рано да цъфнат? За нас е стрес, защото вече трета поредна година става тенденция в времето повратните, така наречените повратни студове за нашия регион. Топъл февруари, топла баба Марта, начало на март, да, и след 15-20 март студено време. Миналата година, например, на места паднаха до минус 10 градуса. А вече растенията бяха в цъфтеж, някои от кайсиите бяха прецъфтели и пораженията бяха много големи. Колко процента? Не си спомням тогава, имахте доста сериозен замръз. Миналата година при над 60% от площите имаше 100% загуба. Сега, вие също като климатолозите следите прогнозата за времето. На какво се надявате? Очакват ли се студове до края на март и началото на април? Студове със сигурност ще има. Практиката назад в годините показва. Въпросът е колко студено ще бъде. И в каква фаза ще са растенията също е много важно за нас. Колкото са по-назад в развитието си растенията, толкова щетите са по-малки. Аз лично се надявам с едни минус 3-4 градуса да не става по-студено от това, защото при такива градуси има голяма вероятност да оцелеят по-голямата част от плодовете. Но ако паднем под тези градуси, вече... Катастрофално ли ще бъде? Ами, катастрофално е за производителите, защото това е поредна година празна. Пак ще бъде поредна година ние да се надяваме държавата да ни помогне с нещо, да се молим, да протестираме и така нататък, които не са приятни истории за никого. Има ли варианти да се затоплят или всичко зависи само от избраното място на градините, където са овошките? Много зависи от избора на място, от избора на култура, вида на културата. Оттам нататък има вече технологии, които предпазват до някаква степен. Всичките технологии, които са налични, работят в рамките на няколко градуса и при един по-голям студ, каквато и скъпа технология да вкараш, напред ли са в фазата растенията, просто няма смисъл. Има ли възможност застрахователите да изплащат застрахователни събития? Миналата година имахте така доста желание да се промени регламента, който казваше само след април? За съжаление, не можахме да се преборим и тази година. Има застрахователен брокер Тваншен, който беше се съгласил, нали, той работи, това е техен продукт и работят от началото на стопанската година до края на стопанската година, покриват рисковете.
не можаха, за съжаление, да се намерят партньора в България, която да работи с тях. И ситуацията си остава непроменена. Ситуацията си остава непроменена. Всички застраховки, които ние те първа почваме да правим, защото тръгнаха миналата седмица. Отвори се програмата помощта за застраховки. Условията си остават същите. Каквото и да стане след 20 април. Така, ако трябва, въпреки че още много рано, ако трябва да направим прогнози и за очакваната реколта, ако всичко върви по план и времето остане топло, това ще ни кажат, може би, климатолозите, каква реколта очакваме тази година, български плодове? Към момента реколтата се очертава много добра. Добри са заложбите при условие, че дърветата бяха без плод миналата година и имат много заложени плодни пъпки. Всичко върви добре към момента. Но, как да ви кажа, просто е след края на май, на март, извинявам се, ще видим какво ще е. А на какви цени и дали ще има така достъпни български плодове на пазара? Пак разговор, който си водим всяка година. Ако нещата се запазят както е към момента, имаме добро плододаване при овощните, цените ще са съвсем народни. Това поне е чудесно. От тук нататък остава да се молите всички вие, производителите, които отглеждате овощни дървета, за едно хубаво време, така че да има и добра реколта. Благодарим ти, Наталия. И понеже каза, че климатолозите могат да обяснят тези промени в времето, затова поканихме и нашия приятел Симеон Матев тук, който е климатолог и от чиято експертиза черпим в такива ситуации. Добре дошъл. Добро утро. Добро е, да. Надявам се за всички. Добро утро. Честита нова седмица, да е успешна за всички и изобщо целият месец дано да е успешен за всички земеделци, които се притесняват, и то се притесняват с основание. Има ли основание? Има, да. Основание. Виждаме, цъфнали се дръвчетата, именно, пък знаем, че ще е много динамичен месец. Много добре месец. Го обясни господин Синан. Какъв е проблема? Проблемът не е толкова в повратните студове, т.е. тези, които се случват след 15 март, а проблемът е в това, че преди това месеците са необичайно топли. Тази година, преди 3 дена, изтече поредната зима. И това е отново най-топлата зима, откакто правим наблюдения в нашата страна. Миналата година беше предишната най-топла, сега е отново най-топла. Всичко това води до необичайно, ненормално ранно развитие на повечето култури. Те се развиват преждевременно, след това неминуемо идва нормализиране на времето, което е свързано с отрицателни температури и те съответно нанасят огромни щети. Тази година шансът това да се случи също е много голям. За разлика от миналата година, когато на 30 април и на 30 март и 1 април се случиха минус 8, минус 10 градуса в Североизточна България, шансът за такъв инфарктен студ е много по-малък обаче. Минус 3, минус 4 са възможни, то са възможни още сега на 8 март, на 9 на 13, 14 и около 17, но пак ще има щети, то е ясно. Тези климатични изменения, да ги наречем, водят именно до това. И миналата година с колеги от нашата катедра в Софийския университет направихме проучване сред земеделците, кое е най-опасното явление, свързано с климатичните изменения за вашата продукция. И повечето от тях казаха обаче, че не са тези повратни студове, а казаха, че това е засушаването. Това е друг наистина огромен проблем, който всяка година броди страната и в момента броди, между другото. И от това се притесняват земеделците. За щастие, до някъде проблема с засушаването може да бъде решен по технически начин, докато проблема с повратните студове също има така методи за спряване с него, но те не са много ефективни и наистина, ако се случи минус 8, минус 10 градуса, след като са цъфнали растенията, загубата е почти на 100%. Добре, да влезем в детайлите на времето сега през месец март. Сутринта, между другото, слушах Ники Василковски в Здравей България, който така остави у мен впечатление, че доста динамично ще се развива времето в март. От пролетни температури, летни буквално, до сняг. Както всяка година март крие
своите изненади в задния си джоб. Не случайно му казват женския месец, като една тайна жена. Чували сме го много пъти това. И с право го чуваме, защото наистина март е един от месеците в годините, в които времето може да бъде и така, и онака. Както си поискаме, така. Лошото, че не е както си поискаме, е както баба Марта говоря си поиска. Говоря за жените. Така е. Ето, март започна със сравнително добро време, като цяло, спокойно, без излишни екстремности. Утре предстои първото така по-сериозно влошаване. То влошаване за някой ще е подобряване, защото това влошаване е свързано с валежи. За съжаление, първоначалните очаквания обаче бяха въпросният циклон да мине и да напои цялата ни родина, но няма да стане това, за съжаление, особено на северо-изтока. Ще вали повече в Южна България, особено около Родопите, но валежите утре не би трябвало да предизвикат някакви съществени така проблеми с по места. Тук там е в Южните Родопи, да, ще падна 30-40 литра на квадратен метър, но, пак повтарям, не би трябвало да има проблеми с тях. Това така влошаване ще облегчи положението с водата, ама само в Южна България. Надеждите са към 7-8 март, когато оставаме на вас, между другото, да решите какво ще направите на 8 март, ако естествено можете да го решите. Знам, че е трудно. Това е денят, в който поне в следващите 10-15 дни ще бъде най-студено като цяло. 8 и 9 март сутринта. На 9 март сутринта ще имаме и отрицателни температури, но към този момент очакванията са да не бъдат по-ниски от минус 2, минус 4 градуса и то на местата, които са най-податливи на студ. След това отново затопляне. Първите дни на второто десетдневие, т.е. 10, 11, 12, по-топло време от обичайното, след което отново така връщане към нормалното. Надяваме се с по-обилни валежи. В планините положението под 2000 метра е трагично по отношение на снежната покривка, много по-малко от нормалното. Не случайно повечето ни така ски курорти са притеснени относно развитието на ски сезона, защото пистите, които са под тази височина, наистина много страдат. Тоест има риск сезона да не може да бъде удължен. Не ще бъде. Какво значи удължен? Така е, че той общо взето, като мине 15 март, повечето хора вече не карат ски, остават само така по-големите ентусиасти. Ако се задържат условията за снежни така извалявания, ще може да се кари началото на априлската ваканция. Мисля, че тази година от 1 до 7-8 беше априлската ваканция. Нямам представа, признавам си кога е точно. Но това не е толкова важно. Между другото, много хора се сърдат, остави ги ски курортите, те така е, че са богаташи, какво като им е лошо времето. Не е точно така, защото освен доходи на самите собственици, тук се касае доходи за голяма периферна икономика, която също страда от липсата на сняг, защото липсата на работа е проблем за всички. Друг проблем с липсата на сняг, достатъчно сняг по планините, е това, че не могат да се попълнят очакваните водни запаси в тази част на страната, а това може да се окаже проблем по-нататъка през лятото, когато дойдат истинските горещини и предизвикателства. Въпреки това, аз съм оптимистично настроен, защото в дългосрочен план очакванията са това много наднормено време, с което започна годината, поне в нашия регион, постепенно да почне да се нормализира. И знам, че за повечето нормализиране означава влошаване, неприятни моменти, но вижте, пролета все още не е сезона, в който ние да тръгнем по къси дрешки и джапанки навънка. Пролета си има своите обичайности и те са свързани с застудяване и с валежи. Добре, да обобщим, понеже отиваме към финала на нашия разговор. Днес започва ли да се влошава времето, макар и за кратко? И кога ще стигнем от тези 20-25 градуса в, разбира се, някои райони на страната? Така, днес прекрасен ден за всичко свързано навън. Постепенно ще се заоблачава, защото утре
През южно от страната ще премине циклонче, което ще донесе валежи, поне в Южна България. Тези валежи, пак повтарям, са жизнено важни за земеделците, да не се сърдим, че ще вали. До 8 март, по-скоро облачно време, ще има и превалявания, не особено обилни, с краткотраен характер, след което стабилизиране кратко на времето до към 12-13, след което отново валежи, а за онези 20-25 градуса, дори да се случат, те ще са за 1-2 дни и ще се случат най-вероятно през втората половина на месец март. След 15 март. Даже след 20 бих казал, да. Което е хубаво, 22 март е много хубава дата. 22 март е много хубава дата, това е деня на водата. Празник на Велико Търново. Празник на Велико Търново, световен ден на водата. 23 март пък е световният ден на метеорологията, а 24 март не е професионално, е моят световен ден, защото тогава служених за жена ми. Чудесно, да. Това е важен друг въпрос. Да не кажа, че е най-важният. Просто завършвам, че баба Марта винаги крие своите изненади, то така ги крие, че дори сега да си кажем нещо, може да се промени. Това е тунел на ръка, но последните години винаги последната десетдневка на март стават най-големите екстремности на времето, така че съм така леко с едно на ум за последните дни на месеца. Благодаря ти, Симо, че беше тук и днес с нас, за да разкажем на нашите зрители какво време ни очаква през месец март и... Нека времето бъде с нас. Благодаря ти още веднъж. Симеон Матев, климатологът, на когото разчитаме често в предаването ни за подобна информация, която, вярвам, уважаеми зрители, е полезна и за вас. Сега отиваме директно към Биляна Борисова. Грипът и острите респираторни заболявания. Поправят ме обаче колегите. Биляна Борисова след малко за този ръст на респираторните заболявания. Очаквам тук в студиото и професор Тодор Кантарджиев с голяма радост, така че останете с нас.